Станаха 10 минути, дами и господа. Сега отново правя клипа продължението. И си, ела да покажеш лицензите в шопа. Пропас. Имаме 2 лиценза за HeadShop и за ChestShop. Шоп. Което е супер яко, платихме доста. 6000 за съдеща. Ето, Защото лиценз аз в... имам 300 000. Аз имам 30 966 късметия. Аз пък имам 300 000. ChestShop, HeadShop. О, аз щях да ви показвам една тактика за печелене на пари. О, да! Елате, ела в шоп. Готово. Да знаете в лайфшопа логва, защото има твърде много неща. При мен се оправи. Сега натискате ляв клик, не десен, ляв. Чакай да къде си? И така се продава. По 15 натискайте, защото те дадат повече пари. Да ви останат и 6, и 4, и 5, ще ги продаде. Ето, вижте. Останаха ми 10 и пак ги продаде. Така. И печелите пари съответно. Ето 30 000 и 37 000. Но, много е. Аз имам гразбор, забравих. Много е. Ако... Ще продам дървото, брат. Само, че Къде е кварца? дървото е по-ефтино от дърта за продаване. Кварца е Той майше на втория или третия. на втория етаж. И си бе, Майче и тук. нависли си да направим някакъв голям шоп. Такъв шоп като админ шопа. Да. Невъзможно. Така просто. Iron Boots, кварц блок трябва да е някъде тук. Gold pickaxe. На четвъртия етаж има няколко цветни стъкла. Monster Egg. И Monster Egg. Кварца го няма. Това е четвъртия етаж на магазина. Нов блок има. Жуп блок. Аз така и не успях да намеря... Хопа има. И ще ето, то се пише тук. На горния етаж цветните стъкла продължават. Ендстона така и не успях да го намеря, но ладъра го намерих. Стайлен глас. И защо ли не пише светът? Къде си ти сега? Какво ли пише? Къде си? Втория, третия етаж. Ще ти фърля ладъри, да намериш да ги продадеш някъде. Къде се продава пшеницата? Аз съм за теб. Ето. Хей, нямаше. Прекалено много лак. What the fuck? Ние сме в сървър Ironcraft. Както са зелено. Добре. Ние сме в сървър Ironcraft. Сигурно го знаете от шопа. Се знае. Но мислим след петия епизод да започнем в друг сървър. Да. Ето откъде да си набавите дърт. Там има много, но половината го разкопах. Пишете RESTP като мене. Чакай, точно как е лицензията рестъпа? Шоп. Имате и силно скачане тук, но е временно. Сега е залез, може да излезна от зомбита, затова няма да се бавя много. Ето тук си... Аз имам диаманти, нещо така. Да, енчант броня имаме, няма да ни навредят много. Ей, тук всичкото го прокопах аз. Ого, да му се не види, тук е... И щупих една Diamond лопата енчантната. За да го копаеш. Ти летиш! Той ти летеш като беше в Skywalker. Аз копая си, за теб не знам.
What the fuck, виж? О, стана ден, мерси, админе. Оф, мързима сега, не мога купа. Сега снимаме втори епизод. Не продължението на първи епизод. Продължението на първи. Тук дава гразблок. Виж си гразблок. Дава ли? Да. Аз взех. Отгоре копай. И дава гразблок. На мен ми дава глед. Маята, аз паднах. Къде падна, бе, какво паси? На 5 см съм тебе. Ама. Глед, дава гразблок. Така ли? На мен ми дава дърт. На мен ми дава гразблок. Как? Всяко ще кажа. Какъв енчант ти има кирката? Не сега ще кажа. Ефисиенция. Ефективност 4, копирано докосване. Еми, копираното докосване, да, си имаме ефективност само. Iron Craft е малко гадно, защото когато отидеш в Ара и шупиш куче, лавата не тече надолу. Хабя си дърта, не знам защо. Между другото, ей тази къща, голямата, която изобразява хеликоптер. Един наш приятел, И аз живеех преди там, но който се казва Айвюн. What the fuck? не искаме подробности за имената. Да, но... Ай, Казва се Митко. Да, не Митко, е Стефан. ние го наричаме Айгът. Състезател на кола изобразява. А тук тя двете ги щупиха с стария ми скин. Много стария ми скин. Такъв беше. Тук е отворено, ето. Вижте, мога да ви разведа, Такъв искаш ли? беше той. What the fuck? Хипо. Какво? Ето старата къща. Имам само 3 минути за снимане и ще ви разведа по-бързо. Това беше първият етаж. Отдолу имаме още под мазе, ама е затворено и не мога да ви покажа. Втори етаж. Тук е Оха. терасата с басейна. Аз мисля да отивам в Ларик, защото да направя малко пари. Още 2 What минути the има. fuck, тук навсякъде има вода, бе. Много гадно. Още 2 минути ми останаха точно. Тук е към тавана. Ето, това е хеликоптера. Отгоре. И жалко. Правим каквото можем. Правехме каквото можехме. Истината плава и ти докато снимаш. Много леко. Това е душа. Не, Това е кенефа. Бах. Ей, та, отдолу виждам та. Това ти ли си? Ой, Да, това съм аз. Виж. Сега ще дам назад, ще ме видиш. Виж, отивам във водата. много... не загубихте. Не съм в... Това е мивката. Но аз тук... Остава ми 1 минута, затова по-бързо. А това е... И си да знаеш, че като слушай... Там беше... Дощ е равен на 2 части. Да. Да знаеш, кажи чао накрая. Това беше най-старата ни къща. Беше от дърво, но я превърнахме в мол. 1 минута имам точно. Била е от дърво. Това е компютър. Тези честове, ако щете вярвате, са пълни с итеми. Когато се изнасяхме, не взимахме нищо, а и изведиви. Ей така, спряхме да играем Майнкрафт и просто се забрави къщата. Започваме да играем в други сървъри, по-точно. И... Като PureBG. Не дей да рекламираш, ще ни банат от Ironcraft сега. Но за мен Ironcraft се е най-як. Ейта. Да. И аз искам да разгледам етажа малко. И имаме 10 секунди. Чао, харесайте, споделяйте, коментирайте каквото мислите. И чао, чао! Чакай, 3 минути. 3 секунди. 2!